Здравейте хора, днеска играем Minecraft, Микробатъл и хайде започваме. Да ви кажа, след седмици или пък след един месец, можем, или пък днес, някой ден, можем също да снимаме с Даката 99 Minecraft мултиплеер. По-скоро с Creepmaster. Дак. Може след Байрама с Ескимос да си оправи таблета. Не знам, може. Не знам. Може, пишете в коментарите какво да играем. Или survival, да оцеляваме survival. Или пък да снимаме Minecraft map. Ами, кажете, напишете какво ще играем. И ние вашия начин, който кажете, ще правим. Да бе, само... Ако искате, можем да играем Survival Games или пък Hide and Seek на мултиплеер. Ако искате, дори ще оцеляваме, само за да ни се абонирате. Знаеш ли ето канал? Каквото искате, ще играем. Ако искате, Subway Surf ще играем. Това пак Subway Surf. И има 40 ще го скипна. И ето на пак играта започва. Аз съм от сините, нали? Да, аз съм от сините. Yes. Да. И имат нещо един добър. И да видим сега как ще е играта. Да ви кажа, някой пъти в играта има много хакери. И зато има някои хора, които пускат флай хак. И зато и трябва да се внимава. Ето като той, от синия беше. Не! Абе ти имаш безкрайник джен. Виж се, имаш 20 кръв. Рип. Сега ще рипна. Не! Вие върнете се кръвта, джен. Да, не сме джена са. Хора, още една игра. Имаше един от синия отбор, който летеше. От начина. Хакер значи. Значи хакер ми... Съм от зеления този път. Що? Ами, защото... Да, защото синя и жълтия е пълен. С хакери. Не с хакери, просто има много хора. Които са слабаци. Не, може да са силни, не са, не. Много хора. Добре. Които са много Сървъра... Видяхте ли го някакъв беше запален? Хора, сървъра хищни лаги, може да си играете колкото искат. Дори ако да има много хора, сървъра хищни лаги. Много е добър. Да има милион хора, най-якия сървър. Да, наистина. И играта започва. Аз съм от зеления пък няма никой му. От зеления сме само двама. Четирима сме. Ще покажа само двама тогава. Ега ти буга. Къде да нападаме? Как да ти кажа? Мастера на крипърите не дей скипва, защото такова. Обяснявам там за сървъра какво представлява IP-то, описанията. Аз ще го сложа в описанието. Брачет, кой седиш там, бе? Синя крипър, брачета. Къде синя крипър, е? Его, бе, и там, брачета. Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker. Купих го е! О! Какъв е това? Що вика, че английски глупости? Не викам. Мадафака, какво ти се струва? Това е surprise, motherfucker. Аз удрям хакер! Хакер? Изчеждат... Бей колко много пак имаш. Хора, има много хакери в този сервер. Да, микробата. Виж какъв запален ставаш за смеха на клипа. Хора, трябва да играем с... И... Смъква е мастър, за да ги килваме, да ги... Не знаеш, че с мъка по мастър не става в сървърите. Днес ще има още двама. Двама срещу един също. Значи ние ще победим, хора. Вече си администратор. Да, аз съм спектейтът. От нас ще има хакер! Не, това е жълти. От жълти има хакер, хора, както виждате. Да, диамантен сет. И е невидим. Да. Ти хакера. Да, наистина. Как ти са тия хакови тяхните? Ако някой знае хаковите, моля ви се да ни ги кажете. Не, аз няма да играя с хак. Добре, не ви сме хакери.
Човека диамантен сечи не вием. Айде да го наричаме невидимия диамант. И благодаря, че гледахте. Не забравяйте да харесвате. И не забравяйте също да се абонирате и довиждане.